Saygıdeğer konuklar, Çilek Bayramı'nda çileği satmadan olmaz değil mi? Çilek satışına başlıyoruz. Хайде да ходиме в село Пластина, там дето има сладки ягоди. Хайде да ходиме в село Пластина, там дето има сладки ягоди. Пластина, Пластина, умирам за теб, цялото Герлово няма като теб. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, добре дошли в долината на ягодите! Преди търга ще има награждаване на най-големите ягодопроизводители. Първо да благодарим за най-хубавата песен, може би ще бъде хита и за годината. За да можем днеска да се надаваме за прес ягода, значи първо трябва да наградим най-добрите ягодопроизводители, защото те са ги набрали тия хубави ягоди. Наистина беше трудно на комисията да отлъчи най-добрите 5 ягодопроизводители. Крайен краща, това е работа съревнование. След многото дебати, тук няма класиране, има най-добър ягодопроизводител. Нека да поканим Мелиха Мустафова да вземе грамота за най-добър ягодопроизводител. Предварителна информация, Мелихата набрала 15 тона ягоди, прави 25 000 лева. Следващо класирал се най-добър ягодопроизводител Арфие Салимова. Значи Арфието е с 10 тона, прави долу-горе 12 500 каска, без данъци. Кой казва, че даскалите не могат да берат ягодите, защото гледаме един даскал, Биржан Кямил на 3-то място. Значи Биржан тук ли? Значи както има преброя на земеделски производители, тия данни нито се вземат за данъци, нито за социално подпомагане. Тъй, че няма нищо страш, което обявява. Биржан с 15 тона ягоди, 22 000 лева без ДДС. Значи, Пластина е вярно, че не работят само жените, а най-вече работим мъжете. Макар че носим панталони, затова следващ класирал се Мустафа Якуб. Не вижда Мустафата, той е над 20 тона ягоди. Сега обявяваме последната награда, тук бая ми е трудно. Значи следващ класирал се, това е Айдан Юсуф. С 25 тона за 55 000 лева, казвам. Значи ягодите, освен че изкарват пари, но се прави тен, седно си на слънчев бряг.
Да благодарим за най-добрите ягодопроизводители, да имат много по-добри ягодопроизводители, да бъдат повече наградените. Благодарим.